Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вижте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което тази вечер ни гостува именитият театрален режисьор, господин Минчо Събев. Добре дошли. Добре заварил, Видин. За първи път в нашото студио. За мен е чест, господин Събев. За събеседникът ни само ще добавя, че един от най-прочутите български театрални режисьори с над 80 постановки на провинциалната сцена у нас, както и над 50 радиоспектакъла, излъчени по ефира на Българското национално радио. Работи с драматурзи като Дончо Цончев, Никола Русев, Иван Радоев, както и с именити актьори Никола Русев, извинявам се, Славка Славова, Таня Масалатинова, Никола Анастасов, Велко Кънев. При обучението си завършва режисура в Ленинград, сега в Санкт-Петербург. Контактува с плеяда звездни личности, с които работи, от които се учи. Сред тях са преподавателят му Г.А. Тавстанов. Да. Актьорът и режисьор Инокенти Смоктуновски, актрисата Титана Доронина, среща се с Владимир Висовски. От около седмица господин Събев е във Видин, където режисира във Видинския театър известната пиеса на Дарио Фо «Няма да платим, няма да платим». А за всичко останало, което не го анонсирах пред вас, ще говорим с нашия събеседник. Добре дошъл. Добре, заварил още един път. За уважаемите зрители ще уточня, че това интервю е на запис и се прави в навечерието на 24 май, което пък ми дава повод да ви честите този най-български, според мен, празник. Така е, така е. Малко държави имат такъв празник. И да ви попитам по този повод. Онзи ден едната от двете теми на матурата за зрелостници по български език и литература бе тежестта на думите, което страшно много впечатли. Какво вие, като работиш с думите и със словото, бихте казали за тежестта на думите? Първо да кажа, да похваля този, който избрал тази тема да я даде на випускниците, защото действително... Бях много впечатлен между другото. Аз не знаех, че е такава темата, нали вие казвате. Значи, има една приказа, че раната зараства, но обидната дума не се забравя. Думата е страхотно силно нещо. Тя може да похвали човека, да му даде сила като съпричастие, да изрази любовта. Понякога думата прави човека по-щастлив, отколкото самия факт, нали, че е постигнал нещо. Понякога това, което чуваш като добра дума, е по-важно дори от материалния интерес или парите, които ще получиш. Нали? За любовта. Ами, откъде се влюбват жените? Всички мислят, че нещо трябва да ги пипнеш. Няма да ги пипнеш или да ги целунеш. Няма такова нещо. Любовта влиза през ушите на жените. Това е най, така да се кажем, техният най-важен орган. Правени са научни опити, че добрата дума е здраве. Опитите с вода показват, че ако две сложиш две чаши вода и в едната ти говориш добри думи, хубави, за любов, за доброта, а другата ти говориш за омраза, и резултата е коренно различен, като химия. Променя и водата. Променя качествата, водата. Качествата, да. Да, а ние какво сме? Ние сме вода. Нали, няма какво си правим илюзии. Нали, всичко е от утробата на майката. Количеството вода, в която живеят нашите клетки и органи, е това. Водата е проводник, но исках да кажа в дадения случай не толкова за водата, колкото за думата. Значи, трябва да ги ценим, да не ги хвърляме безразборно, защото те се обезценяват. Много думи има, които днеска са толкова обезценени, ако щете и самата дума любов, наляво и надясно любов, като общо взето днеска вече под любов не се разбира това, което е една
абсолютно отдаденост на другия човек. Любовта е даване, нали? И Божията любов. Това е отдаване. А под любов се разбира нещо, секс, някакво приключение, нали? Друга дума, която абсолютно е загубила смисъла си, това е родина. Какво родина? Родината е нещо като едно място, където си роден. Ако ти не я чувстваш, ако ти... Ето, аз живея и на други места по света. Обаче, винаги знам, че родната ми къща има неща, които са тука. Родният ми език. Знам езици, обаче езика, на който най-добре мисля и мога да се изразявам, е български. Та, за думите това е. За мен е, ценете думите. Българският народ има... Аз се сетих поне за три, а те са поне няколко по... поне 10 пъти по три пословици. Дума дупка не прави, но пък в същото време казана дума хвърлен камък. Вие споменахте, нанесената рана заздравява, лошата дума не се забравя. Така че и мало е върху какво да разсъждават младите хора стига, тази година. Стига да се научат, да се научили да разсъждават. Защото, за съжаление, не искам да обобщавам, но много от съвременните ученици не са научени да разсъждават, защото и учителите, а то няма вече учители, нека си говорим честно, учителките много често така гледат да преподадат материала. Няма го вече този учител, който иска да направи от това същество, казвам, то може и да е 16 годишно, 18, да се мисли, че вече всичко, но от този човек да направи не просто знаещ, а главно разсъждаващ. На това е посветен и нашия спектакъл, но за него вероятно после ще говорим. Така. И понеже започваме вече, да ви попитам в началото, защо именно Видин, защо да. Дарио Фо и какво и кога да очакваме премиерата? Да. Това са фактически три въпроса. Да, обедини. Да, защо Видин? Видин, първо, имам една носталгия, тъй като баща ми е бил тук актьор във Видинския театър. Това са 30-те години на миналия век. Тук, понеже предполагах, че ще ме питате за този въпрос, съм донесъл едни снимки. Ето, примерно, това е снимка на сцена от Видинския театър, в която виждате в центъра, това е големия български артист Кръстьо Сарафов. Тук моя баща се готви за тъй наречения вихо да излезе на сцената. Ето снимка от същата пиеса. С цялата трупа. Цялата трупа на сцената. Това е, доколкото знаме, на руска пиеса, тогава играна. Тук виждате цялата трупа, пак е Кръстьо Сарафов. Виждате директора на театъра Иван Георгиев Пепеляша, виждате примадоната. Ето го баща ми, тук накрая. А имам снимки от други спектакли. Мисля, че това е пиеса на Нушич, ето пак на сцената на Видинския театър. Тук ще видите в белия костюм, това е големия български артист Иван Димов. Какви светила са ми? Светила. Този крайния с левия мустак, поне споменах за баща ми, покрай там е връзката, това е баща ми. Той се казва Моисей Събев. Ето тук, това са пред театъра снимани. Това е тази именно театрална историческа сграда тогава. 300 гр. Ето го тук баща ми в роля пак в тази пиеса. Така че едното от нещата, има много такива снимки, но важен е повода. Едно от нещата, които... Отговаря защо ви видим. Защо видим е това. Другото, аз преди 30 на години, тук бях поканен от директора Петко Петков да направя спектакъл. И аз направих една френска комедия Ана Бижуто. Има още тук двама артисти, които участваха и ме помнят. Това е Светанка Дакова и Божидар. Те участваха и имаше доста дълго си игра тази комедия, но важният ми спомен от тогава е работата с сценографа Богдан Гешев. И едно от условията ми да дойда тук сега да правя тази пиеса беше да открия този човек, защото той сега главно работи в Румъния. Тогава беше сценограф тук във Видински театър.
И много съм доволен, че успяхме да направим връзката и работиме с него. Той е толкова всеотдаен, че просто ако имам здрави живот и години, пак бих работил с него. Втората причина е това, че съм правил тук пиеса. Третия въпрос беше... защо Дарио Фо? Ами, първо, това е, може би, единствения Нобелов лауреат за драматургия. Това е много известен автор, правен е доста в България. Той има много пиеси. Той на Видинска сцена. И на Видинска е правено, не знам точно какво е правено, но той е известен автор. Той всичките му пиеси са едни фарсове. Те са в италианската традиция. И лично на мене много ми допадат, много харесвам този автор. Гледал съм го него лично като артист в собствени си пиеси. Това е в Милано, е неговия малък театър. Малък се разбира по-малък от Видинския. За стотина човека той играеше главно и жена му. Но страхотен смех, страхотен успех. Той винаги пише нещата протестирайки. Тогава протестираше против системата, в която живееха. Против клирикализма. По всякакъв начин усмиваше папата. И всички недъзи на обществото ги вкарваше моментално в спектакъла. И интересно е, че тази пиеса абсолютно не си е загубила, казва се, няма да платим. Тази комедия, тя е по никакъв начин не си е загубила смисъла. Тя е комедия на високо ниво, в нея няма евтин смях. Това е един протест срещу системата и на афиша, който Боби Гешев е подготвил, нали, той ще бъде в малко по-друг вариант, но ние сме написали комедия-протест. И артистите сме ги написали не участващи, аз обичам по-оригиналните неща, комедия-протест, протестиращи. Защото и ние имаме за какво да протестираме. Въпрос е за какво? Не просто да протестираш, а какво ти искаш. В протеста е винаги някакво предложение. Дарио Фо е човек, който винаги пише нещата да има една поука. За мен това, което искам да извадим от пиесата, нали, режисурата е преди всичко това да извади от дадения материал нещо, което той смята, че е най-важно да се каже на обществото. И аз искам да кажа, разсъждавай, човече, не живей само с емоциите си. Това би го адресирал директно към нашите съграждани. Твърде много ние разсъждаваме на някакво такова чисто първично ниво, емоционално. Не, това не ми харесва. Или това да се маха. Чакай сега. Ти ми, има ли нещо полезно в това? Прецени това, което предлагаш, по-добро ли е или просто смяна на това, което е било. Не правиме преценки. Бих казал, тук поне се намираме в един Видин, който има страхотна синагога. Втората в Европа. И страхотни хора евреи от тук. Познавам доста от тях. Не е лошо да видим от този народ, а и от други народи, че те разсъждават, не действат първосигнално. Нали? Правят си планове и затова са успешни. Това ми е преди всичко жилката, заради която искам да направим. Човече, разсъждавай, преценявай. Премиерата? Премиерата е на 1 юни, за което ви каня, от 7 часа във Видинския театър. А с какво произведението на класиците вие споменахте за Дарио Фо? Така малко по-разширявам въпроса. В драматургията са актуални и днес. Е, наскоро гостуващ театър имаше, постави на Големанов Криворазбрана цивилизация. Примерно, им идва от Прима Виста. Това Криворазбраната е на Добри Войников. Да, извинявам се. Да, на Добри Войников. Да, гледах го спектакъла. Вижте, класиката затова е класика, защото значи тя е надживяла времето и от нея винаги може да се извади това, което е интересно за момента.
Това зависи именно от режисурата. Без да съкращава никто един текст, може да се направи така. Всичко е въпрос на трактовка. Всеки човек чете по различен начин една книга или едно съобщение във вестника, ако искате. Всеки вади това, което го интересува. Така че режисурата именно това да насочи. И класици, това, което казвате, са български класици, но особено световните класици, техните пиеси не са еднодневки. Те имат първо строен сюжет. Драматургията не е лесна работа. Ако ти не успееш да изградиш сюжета и то по правилата на най-добрата така стандартна драматургия, с експозиция, с завръзка, казвам неща, които би трябвало и в училище да се учат, не знам да ги учат, преодоляване на различни препятствия, за да стигнеш до кулминацията, и след това следва някаква нова развръзка. Вземете филмите, хубавите филми на Чаплин и на други, как вечно има някакви препятствия, защото препятствието създава действие, създава интерес. Второ, в техни класически пиеси едното е стройния сюжет, другото има прекрасен диалог. Те са написани като поезия. На Шекспир те направо са написани като поезия. Но вземете и другите автори, които много обичам и много съм правил, макар че повече ни задължаваха във времето, което аз работих, да правим българска пиеса и съветска пиеса. Българска и съветска пиеса. Но искам да кажа, че прекрасният диалог, ако не са оригинални, то преводът трябва да е от Валери Петров. За да... Трето, в класиците винаги има големи роли за артистите. Те има какво да правят, а не просто да минат и да кажат нещо. При тях и малката роля има някакъв смисъл и се запомня. Вие ще го видите и в този спектакъл. Има, да кажем, роля, която се появява на финала, един малък, така, един старец, но това има своя смисъл. Най-лесно е на режисьора да кажа, сега тук какво ще затруднявам, дай да го съкратиме, той да не излиза. Значи има роли какво да играят артистите. И в този спектакъл особено. Това са удоволствие. Аз ако съм артист, с удоволствие бих играл в такива именно пиеси. И други неща има за голямата пиеса. Непременно трябва да има любов. Не може пиеса без любов. Непременно трябва да има и, разбира се, не на последно място, хумор. Аз лично не мога да правя пиеса, ако няма хумор в нея. Така това за класиците накратко. А какви са впечатленията ви от Видинската театрална група? Вие казахте, че преди 30 години сте били тук. Сега, какви са впечатленията ви? Реалистични ли са намеренията на директора на театъра, господин Девид Славчев, да възвърне позамръкналия блясък на Видинския театър? Огромна е разликата между това, което беше. Тогава имаше трупа от, не знам, вероятно 20 човека. Обикновено провинциалните театри в България бяха 20-26, казвам за провинциалните, за София много повече. Въобще, нормалният театър, за да можеш да правиш пък класика, за която говорихме, е 15 души. Примерно, и то да не е просто 15 жени, а да са 10 мъже и 5 жени, защото така е написана световната драматургия и до ден днешен, че мъжките роли са повече. А мъже все по-малко стават артисти. Сега, в момента театърът, трупата е малка. Това са 6 човека, артисти и директор-артист, да кажем с него 7. И тук тези 6 артисти играят всичките в спектакъла, няма да платим. Техническият персонал също е сведен до минимум. Един човек от техническия персонал изпълнява вечно по 2-3 длъжности. Това страшно ги натоварва, понякога може да стане и объркване. Това е много трудно. В театъра обикновено, колкото е актьорския състав, да кажем 10-15 човека, като минимум би трябвало да има в нормален театър, още толкова е техническия персонал. Отделно всякаква администрация, като касиерки, счетоводителки, директор, секретарки и така нататък, говоря за техническия персонал, който обслужва. Това е страшна работа. Това са работници, които сценични работници се наричат, театър, майстор, завеждащ посоначна част, който трябва да направи железар, дърводелец, реквизитор, да не ги изброявам, осветители. Не може един осветител да прави.
осветлението. То не става, защото един е на пулта, другия трябва да ходи да нагласява. Тук е един човек. Много-много са нещата, които липсват като длъжности. Но театър е общински, за толкова дават субсидии общината. И аз бих казал, че само високото съзнание на трупата, говори актьори и техника, позволява да се правят постановки. А иначе аз съм доволен от изпълнението на ролите. Първо направихме подходящо разпределение. Те работят всеотдайно и мисля, че ще гледате на 1 юни едно хубаво представление. Ми чудесното е. Аз съм си записал тук, вие вече ми отговорихте на този въпрос. Свързани сте емоционално с града и неговия театър. То може и да не съм бил свързан, сега се свързвам. Сега сте свързан. Къде и какво според вас, в какво е разликата между халтурата и културата и как да я открият обикновените зрители? Да. Вие в предварителния ми разговор казахте, че сте работили и с Димитър Тоджаров Шкумбата. Да, да, да. По едно време, в годините назад, някои започнаха да се изправиха срещу някогашната естрада, много спектакли, от които бяха, според мен, според моето скромно мнение, на доста високо ниво. Та. Ще ви кажа за културата и халтурата. Значи, тук граничната линия не минава през таланта на артиста и през неговото можене. Може да си много талантлив и правиш халтура. Какво значи думата халтура? Дайте да преведеме, защото много хора не знаят какво значи и режисура. И злоупотребява, да. Какво значи халтура? Халтура значи, че ти правиш нещо, което може и въобще да не ти харесва, но ти го правиш, защото ти плащат, заради пари. Значи, и много добър актьор може, ако щеш и в театъра актьора, който отива и го прави това нещо, да не кажем с отвращение, но го прави, защото му плащат пари, това си е чиста халтура. А ако изкуството започва, ако ти работиш без пари, изкуството работи, защото ти не можеш без това. Граничната линия е преди всичко отношението към това, което правиш. Второ, между културата и халтурата огромната разлика опира до вкуса на твореца. Каквото е случило с майко чинът си мляко, как се е възпитавал, какво през годините, как се е променил и какъв вкус е придобил. Ако той има вкус към пошлото, към това на сцената, че непременно трябва да се съблече гол за неинтересно или да каже някакъв цинизъм, или е просто така нещо, прави го да се разсмее публиката, да го харесва, нали? Това си е чиста халтура. Значи, първо е отношението, второ вкуса на самия творец, трето каква цел си е поставил той. Ако целта му е да печели с пари едно, или ако го прави с уважение към себе си, към публиката е друго. И вие споменахте Шкумбата. Да, аз сега през месец април излезе моя премиера в София, където играе Димитър Тоджаров Шкумбата. Аз него не го познавах. През годините съм чувал за него, по-рано той беше полулегален при тоталитарния строй. След това вече излезе наявено и аз почнах да живея в чужбина и само знаех го като име. И връщайки се от Швейцария, ми се обади един негов колега, вика, тук сме събрали, искаме да ни направиш един спектакъл. Той ме познаваше, момчето, младият артист, работил с мене. Какво се взима? Добре, да, дайте да видим. Намерихме аз подходяща пиеса, обаче с известни резерви. Не, направо с резерви, към да видим дали ще стане нещо, като той ме познава. А той не е актьор? Той не е актьор, той е инженер. Но той е излизал многократно в естрадата, с много големи артисти излизал. И с Коста Цонев, и с световни, споменахте Висоцки, има снимки. Той издаде страхотна книга Шкумбата, дебела книга, казва се Селфи. Да. Селфи, автоселфи с Шкумбата. Много хубаво, препоръчвам на всеки, не знам въобще дали има в града, наскоро излезе. Така, с много снимки, с много разкази, с много вътре анекдоти, вицове, смешки и прекрасно илюстрирано от Жорж Тоджаров.
Значи, не е Тунджаров, така, не са роднини, но този Жорж Тунджаров също е един много известен български карикатурист. Така, та накратко, оказа се, че Шкумбата, първо, той винаги е мечтал да играе в пиеса. И работи с голямо желание. Никакви глезоти, както понякога артистите проявяват това, онова. Не. Като имате предвид неговата страхотна ангажираност, той постоянно си продължава и изявите собствените страдата. Да. Сега заминава в Германия на първи, няма да може да дойде тук и на премиерата. Там им изяви по чужбина. Много го обичат навсякъде българите. И си има ангажименти. Нито за секунда той не отложи нито половин час от репетицията на тази пиеса, за да отсъства за своята си дейност, естрадната. Второ, пръв си научи текста, което е един огромен проблем за част от българските артисти, не знам защо те не учат текст. Те разчитат на това, че някак си ще... импровизират. Да. Не се учи. Това е огромен проблем. И тук. Димитър Тоджаров с огромно желание, а когато има огромно желание, и най-важното се оказа, че той има актьорски данни. Просто не само присъствие придобито от естрадата, но той страхотно умее да се превъплащава в друг човек, което е много важно. И освен това, той е придобил и чувство за импровизация, благодарение на работата си в естрадата, което е много ценно. То е много важно и за тая пиеса. Много е важно актьора да може да импровизира. Какво разбирам под импровизация? Това не значи да си вкарваш разни думички, които ги няма в текста, както много елементарно се разбира. Това значи интерпретацията ти да е импровизирана. Една и съща дума, един и същ жест, едно и също нещо ти можеш да го направиш на сцената по различни начини, спрямо това дали консумира този, който отсреща това, което правиш, дали има смисъл, защото ние работим заради публиката. Така че, ето, той играе за първи път в тази пиеса, Евробалканци се казва, може би ще дойде спектакъл и в София, но високото отношение и високия критерий, който той има, той през цялото време казва, ама не, кажи ми сега, тук е добре. Не, той през цялото време ми казва учителю. Нали? Този му висок критерий направиха спектакъл истинско изкуство, а не халтура. А да ви попитам от личен опит, кои театрални постановки се режисират по-трудно? Тези на сцената или тези за... или радиопиесите? Огромна разлика. Ако се отнася до режисурата, понеже попитам за режисурата, в театъра... Да, за режисурата. Да, в театъра работата е много по-обемна. Тя е обикновено дълга, 1-2 месеца подготовка. Плюс това там вече много компоненти има в театъра. Това са сценография, музика, декори трябва да се наблюдават, технически персонал, артистите трябва да си научат текста наизуст. Разбира се, при стегнати репетиции може и за един месец, но все пак не става така, както е в радиото. И текстът в радиото, текстът е пред артиста. Разбира се, основното нещо, той трябва добре да владее словото. Интонациите, характерност, където трябва да принесе ритъма. Тоест всичко е през гласа, но трябва да бъде направено така, че този, на който говори, той да вижда нещата. Да ги кажеш така, чрез словото, да го доведеш, той да вижда. Смисъла... Там тежестта на думите е малко по-голяма. Не малко, ами той... Връщаме само... се в началото на разговора. Той само... Да. Това е единственото изразно посредство. Само с думи, нищо друго. Дали така ще го каже? Дали ще го каже по друг начин? Нали? Примерно, дали ще каже разсъждавайте или ще каже разсъждавайте? Това е в радиотеатъра. Или да кажеш, ето, виждам в далечината. Какво виждам? О, един облак. Ако той го направи добре, и трябва и слушателя да се пренесе и да го види този облак. Така че не по-лесно е радиотеатъра, но е коренно различно. А има ли го... Има ли място радиотеатъра в... Да, да. Разбрах. Сега, вижте сега, за съжаление, радиотеатра, той винаги в България се е правил само в националното радио, в програма Христо Бог. Да.
Сега, това е по принцип единствената програма за култура и аз съветвам абсолютно всички да слушат Христо Ботев. Защото там, не само за култура Арт Ефир, който е на обед, нали, върви, от 12:30, има прекрасни предавания за музика, за класическа музика, където не можеш да чуеш по другите радиостанции, защото те нямат просто такъв фонд. Има предавания за наука, за образование, за езици, преживяната история, примерно, която води Митко Новков там с Бойко Ламбовски. Много интересни предавания, въобще съветвам ги, това е извън въпроса, да слушат Христо Ботев. Така, и в тази програма Христо Ботев, когато аз бях, съществуваше режисьорска колегия. И тя правеше радиопостановките. Сега няма радио, няма режисьорска колегия, ние бяхме към 10-15 човека, няма нито един. И понякога се сещат да правят, пиеси за радиотеатър, но се канят общо случайни хора, без опит в радиопостановки. Плюс това самите часове за излъчване, бих казал, не са най-подходящите. Едно време аз като дете и по-нататък, вече като възрастен човек, редовно слушах радиотеатър, който беше 10, в часове. 10 часа в неделя, доколкото примерно, си изпълнил. Примерно, да. Ама сега е в 12 часа през нощта. Нали, просто имам чувство, че вече не се слуша радиотеатър, както беше до, мога да кажа и годината, до 1995 година, на който имаше сериозна режисьорска колегия, която се занимаваше с правене на радиотеатър. Имате ли представа, това не ви ангажира лично, но пък аз нямам отговор на този въпрос. Защо Българската национална телевизия се отказва от традицията да представя всеки понеделник телевизионен театър, спектакъл. Питайте хората, Защото това е... Там е Българско национално радио, тук става въпрос за Българска национална телевизия, която трябва да е обществена. Директен отговор не мога да дам. Трябва да се питат всички тия случайни понякога хора, които застанаха начало на националната телевизия от 90-та година насам. Това не е от сега. Да, разбира се. Това е 25 години на 30 вече не се снима телевизионен театър. Ами защо, ако съм така малко по-директен, според мен е за пари. Защото радиотеатъра, той не носи някакви пари. Тоест, реклами, други такива неща. Той, за него трябва, за да го направиш, да дадеш пари на режисьорите, на артистите да снимат, да го направят. По принцип, театъра като изкуство въобще е скъпо. Разбира се, и телевизионното също. Но основното е, че вместо него, какво виждаме вместо театър, вместо радио, телевизионен театър, ние виждаме едни после програми, едни вип-брадъри и други подобни, които тук е много интересно, дай пари, праз по средата реклами, защото рекламодателът иска там, където гледа зрителът, нали, най-вече. И ми, според мен, отговор е чисто, за съжаление... Комерциален. Да. Да ви почерпя един вид наскоро по този повод за рекламата. Доскоро, като започнах рекламите, можеш да отидеш до кухнята, примерно, да изпиеш една чаша студена вода. А сега или да похапнеш, или да си вземеш една бисквит. А сега, като почват рекламите, можеш да отидеш, примерно, и до търговската верига. Ама да, и аз много често... Не, аз тия програми въобще, как ще ги... Тия радио, брадери и други, въобще не ги гледам. Но жалко на някои други предавания, искаш да гледаш и почват тия. Но понеже говорихме и защо не се радио... Извинявам се, на телевизионна тема сме. Телевизионен театър... Вместо телевизионен театър се правят понякога така едни сериали, а много си ги хвалиме колко са хубави. Понеже вие казахте една така смешка и аз да кажа в това повод. Ама ние си ги хвалим.
тия сериали. Да, в България това е, в момента всичко е саморекламата. Извинявам се, аз въобще не искам да говоря, даже за това се притеснявам за спектакли, които правя или съм правил, защото да не излезе някаква самореклама. Публиката ще каже. Но по въпроса за смешката за телевизията, при един психиатър отива един пациент, този го прегледа, вика, о, вие казва, трябва да се пазите, да нямате голямо натоварване, казва, да не си натоварвайте мозъка, казва, да нямате, трябва да се пазите. Той вика, добре, психиатър го пита, какво работите? Еми, пиша сценарии за телевизионни сериали. А, това може, казва доктор. Това няма да ви натоварва. Това е позволено. Това е позволено. Да ви попитам, все пак казахте, че живеете в чужбина. Предварителния разговор споменахте, един от синовете ви живее в Канада, другия в Швейцария. Очаквате едно предложение от канадското правителство. Разкажете малко повече за себе си и най-вече за срещите си с именити актьори, режисьори, творци. Бих казал, от някой... Близкото, по-близкото да. Минало. Да. За съжаление... Те малко много, хора пак, познават Иннокентий Смоктуновски. Пак много въпроси се натрупаха, но добре да почнем отзад напред за познанствата. Да не прозвучи така, като, защото някой много често вика, аз с този, с онзи. Да кажем Иннокентий Смоктуновски. Няма да говоря за моя професор Товстанов, защото никой не го е чувал. Не, той е режисьор, както никой никога не знае нищо за режисьорите. Да. Нали? Но да кажем и популярните личности Иннокентий Смоктуновски. Ами аз бях... следването в режисура в чужбина, не знам как е в България, преминава през няколко етапа. Един от етапите ти си асистент в театъра на режисьора, т.е. седиш, наблюдаваш, помагаш каквото можеш. И аз попаднах тогава, когато моя професор Товстаногов много правеше Идиот, и където княз Мишкин играеше Иннокентий Смоктуновски. Достоевски. Точно така. И там играеше, той играеше главната роля, Татяна Доронина играеше Настасия Филиповна, голям друг артист Сергей Юрски играеше вътре и така нататък. Да не споменавам другите, защото не са познати в България. Разбира се, това е огромно щастие. И аз използвах възможността, защото българин е и малко активен. Не всеки, но примерно аз, като се докосваш до такива работи, до такива артисти, до такива знаменитости, някакси желаеш не само да го видиш как репетира, ами някакви други неща. Между другото, в този същия момент дойдоха от България там на стаж. Апостол Карамитев, който беше вече много известен, това значи говоря, някъде ще е бил 50 годишен, апостол Татяна Маселитинова, ги бяха пратили именно при Товстаногов, именно докато се репетираше този знаменит спектакъл Идиот, да седат и да наблюдават. И по този начин се сближих и с Смоктуновски, и с апостол Карамитев, който след това ме канеше да му помагам в преподаването, обаче за съжаление той бързо почина. Мисълта ми е, че допира до такива личности действително дава много. Даже аз поканих този Сергей Юрски, за който споменах. Примерно, артисти, вероятно, това, зрителите го знаят от Златния телец и до Несте стола, където той играеше главни роли, като филмов артист. Но мисълта ми е, че аз го поканих и той участва в мой режисьорски отказ и като студент в режисьорската практика. Нали, имахме право да поканим не само със студенти, ами и артисти. Така че с руските артисти определено каквото можах, взех. В България много неща съм научил от един много мъдър артист, който се отличаваше от другите и даже като и дойдоха моите професори от Русия, казаха, това е артист, който ние точно такъв нямаме в Русия. Това е Георги Черкелов. Защото, вижте го, той не е атрактивен. Обаче той много добре провежда мисълта, провежда действието. Не случайно беше любим артист и на Вили Цанков, и на други знаменити български режисьори. Той направи доста неща и в киното, но разбира се, големи артист е преди всичко на театралната сцена.
Така че тук с него съм работил, действително правих Шекспир, Народния театър. Имах удоволствието Катя Паскалева да се срещаме в Пазарджишкия театър, Сашка Братанова. В Кюстендил започна при мен Латинка Петрова, която отиде в Сатирата. Много се среща с голямата, може би най-голямата актриса в Северна България. Това беше Елена Стефанова, на прочута знаменита артистка. С нея работихме в Шуменския театър. Така, и това всичко, разбира се, обогатява и някакси те поддържа, защото, да, мога да спомня тук и Иван Далбантов, който ми е братовчет, но също аз почнах първата си постановка, чудех се къде, и точно в Сливенския театър, където той беше. И той ми е батко, за съжаление почина, но срещата ми с него също ми е дала доста. Това е въпроса, за който зададахте. Да. Другото, какво беше, че се отвлеках? Ами, за предложението, което ме впечатли в предварителния разговор, което имате от Канада. Ага. Така, ситуацията е следната. Нали? Моя големият ми син е от дълги години. Той работи в Канада, той е професор, той не е бил имигрант никога, него изпрати френското правителство. Там да защити докторат, да преподава, избраха го за личност на бъдещето, така те имат една такава. И той работи в правителството на Канада на много висока длъжност, в Министерския съвет, това е в самата Отава. Сега, на мене, след като там вече 20-ти години подред хода и съм... Вие сте и с канадско гражданство. Да, имам и канадско гражданство. И не самото канадско правителство, както вие казахте, ми предложило, а те са две. Сина ми е в централното правителство, което е на цяла Канада. А това са, те са две федерации, английска и френска. И френската част, която се нарича Квебек, точно те, защото самата Канада имат почетен консул в България, доскоро беше Максим Бекар. Това е една почетна длъжност, тя не се заплаща и това не е посланник. Да. Нали, посланник в България, Канада няма посолство в България и общо взето не счита за така. Всичко е в Румъния, в Букурещ има. И задачата на почетния консул е да помага, да насочва, да прави пропаганда на страната, който иска виза да го насочи, който иска нещо друго, връзка там, примерно да отиде някой театър, нещо на турне. И сега, самата провинция Квебек, те си имат отделно правителство, което е в Монреал. Разбира се, тук връзката е чрез сина ми. Те ме опознаха, защото там ходих често в Монреал. Общо, културният център на държавата е Монреал. Икономическият център е Торонто. Но Торонто е преди всичко един малък Нью-Йорк. Това е, там има и най-много емигранти, най-много българи. А Монреал е културната столица. Там са театри, там съм правил постановка. И така познават ме. И те ми предложиха, викат, до сега не сме имали почетен консул на самия Квебек на тази област. Искате ли да ни направите, да помагате? Окей. Та на 1 юли трябва да ми дадат така агреман за това нещо. Да, да мога да съдействам. Така, то си е чисто така консултантско пропагандна дейност. Ами, обществена дейност. Но аз не съм свикнал да стоя без пари и защо да не го правя, като мога. Разбира се. Поздравление за което. Мерси. Да ви попитам за финал. Ако тръгнем от заглавието на един известен български филм «Звезди в косите, сълзи в очите» или обратното беше, повече сълзи или повече звезди получават днес българските театрали за своя творчески труд и коя според вас е надеждата и за тях, пък и за тяхната публика. Ма точно така. Нали за всичко, да. Нали за всичко се прави и правите за публиката? Да не забравям и нея. Заглавието си е точно така. Звезди в косите, сълзи в очите. Това е един филм на моя съученик Иван Ничев. Много хубав филм. Там играе и Катя Паскалева, и Слабака, и така. И Таня въобще е елита. Да, така е. Артистът работи за звезди в косите.
истински артист, за това работи. Той чувства призвание. Той не може без да играе. Сълзите си върват, независимо от ниското заплащане. Бих казал, артиста получава много по-ниско заплащане от редица протестиращи професии, като шофьори, учители, не знам какво си. Вие нямате представа. Заплатите на артистите са на близо до минималното ниво. Но ако все още има... Говоря за провинциалния артист. В София е друго. Там ги субсидира Министерството на културата, плюс има Общински театър. София е богата община. Там е просто друго. Говориме сега, именно филма, между другото, е за провинциалните аркашки. Така, които пътуват, каквито са били тук и видинските аркашки. Филма е визиран преди 40-те години. Да, да. Е, и тук точно баща ми, като ми е разказвал, точно същата работа. Взимат каруците и пътуват по селата. И са си брали стотинките за хляб. Даже не това е. Разчитат, че ще им дадат селените. Защото селените са били по-богати от артистите. В тоя, да, мога да кажа, и една случка тук, видинска, която ми е разказвал баща ми. Значи отиват те в някакво населено място, играят спектакъла, свършват някъде там, тъмно е, и се качват на каруцата да се връщат във Видин, обаче мъгла. Страшна работа, не може, не става, и чукат там на последната порта в селото, така и така. Излиза една бабичка: о, какво искате ви? Баба, ние тук тая вечер играхме театър, обаче не може да се пребереме, дали ще може да пренощуваме? О, баби, разбира се, хора сме сега. Колко човека сте? Еми, ние сме 5 човека, артисти и един режисьор. О, разбира се, аз тук на вас, артисти, ще ви постеля чергата в одеята. Ама това, как го казахте това нещо, режисьора, дали няма селита с магаретата в обора? И до ден днешен толкова се знае кой е режисьора. Тогава артистът нито има къде... Абе, това е жребие, но звезди в косите. Това е важно, те да имат. Звезди в косите. Има смисъл в това. Ами за мен има. В край на краищата... И в това ли е надеждата? Не. Както? Надеждата, ако говорим е тотално за българина, артистът може само да казва, да проповядва. Нали, той не може да извърши някакви революции. Надеждата за българския народ е в бавното еволюционно развитие. В възпитанието от малък да бъде насочен към изкуството от учителите, към разсъждаване, за което говорихме. Бавно еволюционно. Нали? Това ми е надеждата. Че бавно, както казва Чехов, нали, ще го кажа на руски, мъй по капле въйдавливаем из себя раба. Ние по капка изтискваме от себе си роба. Е, не става наведнъж всичката вода да излезе. По капка. Надеждата е да се учиме крачка по крачка. Да, и театър, това му е фактически призванието. Е, малко по малко, една стъпка, нещо човека да се замисли, пък даже и само да се засмее. Смеха е велика работа. Смеха е здраве. Който се смее, как се казва, който се смее, зло не мисли. Нека да се смеят хората, зависи какъв е смеха, на какво. Много благодаря за този разговор. Желая ви най-искрено на вас лични успехи, живот и здраве, и успех на премиерата на 1 юни. Поканихте зрителите. Да, желаем ви. Делате, както се казва, днес има една популярна дума, да се насладите. Обаче наслада за душата, а не за корема. Там ядене няма да има. Благодаря още веднъж и ви желая най-искрен успех. Мерси. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате в петък и неделя от 12:30 часа, а пълният видеозапис на този разговор ще бъде качен
още в четвъртък вечерта в канала на Борислав Борисов в YouTube. Бъдете здрави и пожелаваме една приятна и спокойна вечер с програмата на телевизията.